Мит 2. Някои ваксини могат да съдържат формалдехид. Формалдехидът може да се използва при производството на ваксини, точно в този етап, когато се произвеждат убити ваксини, за да се унищожи вирусът или бактерият, а от него да останат само антигени. Впоследствие формалдехидът се извлича от ваксиналния продукт. Но могат да останат следи. Затова, нека да припомня, че формалдехид се съдържа и в изгорелите автомобилни газове, в битовата химия, в мебелите, килими, тапицери, козметика, бои, маркери, в редица медикаменти, като антихистамини, сиропи за кашлица, включително и във вода за уста. От ваксините той много бързо може да се метаболизира и да бъде отстранен от организма на детето. Но добрата медицинска практика и ваксините, с които ние работиме, задължават ваксините да не съдържат формалдехид. Затова те се следят от Европейската лекарствена агенция, а ние в България работим точно с такива ваксини. В индивидуални дози, ваксини, които са проверени за несъдържащи токсични субстанции. От друга страна, околната среда ни доставя формалдехид в по-големи количества.